Здравейте, скъпи приятели от пистата Red Bull Ring в Австрия, от която ще отговорим на някои от вашите въпроси, дошли на нашия имейл в последните няколко дни. Разбира се, една голяма част от тях са свързани с състезанието на Силверстоун и започвам с въпросите на Христо Христов, който първо се интересува защо състезанието в Великобритания беше рестартирано с стартовите позиции на пилотите, по положение, че в началото на надпреварата Макс Верстапен успя да изпревари Карлос Сайнц и в крайна сметка поведе уверено колоната. Причината за това да бъдат поставени пилотите на оригиналните им стартови позиции е свързано с факта, че те не направиха цялостна обиколка, дори не преминаха втората сейфти кар линия, за да се зачете една обиколка като проведена изобщо за валиден старт на едно състезание, просто трябва да бъде завъртян един тур. Така че след показването на червените знамена, те трябваше отново да поставят колите си на оригиналните стартови позиции. Просто такива са правилата. Следващия въпрос, който също много се коментира. Фернандо Алонсо повдигна отново темата тук на пистата Red Bull Ring в Австрия за защитата на пилотите, за смяната на позициите, за това по какъв начин се водеше борбата между Макс и Мик Шумахер в края на състезанието, между самия Шарл в голяма част от надпреварата. Алонсо беше наказан в Канада и той каза, че най-после всички тези правила за запазване на позицията на пистата трябва да бъдат отново преразгледани и да бъдат съвършено ясни. Вчера бях на една много интересна среща само с няколко души с Ландо Норис. Ландо също каза, че правилата за вземане на позиция, за изпреварване, всичко това трябва да бъде много изчистено и много ясно подредено, за да няма никакви подобни проблеми и съмнения, че рейс контролът не оценява всички събития по един и същи начин. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно с вас.